Здравейте! В това видео на фокуса ни е плетка от серията Crazy Brush. Това са плетки, които са на основата на английски ластик, но се плетат по различен начин. Това е мострата на основната плетка от тази серия. А това е линкът към нея. Накратко, при тази плетка, аналогично на английски еластик, редуваме изплетена бримка с бримка с наметка. С тази разлика, че в тази плетка и цялата серия от тази страна се плете опаково, а от тази само лицево. Настоящата плетка е двустранна. Тук редуваме лицева и опакова колона от двете страни на плетката. В лицевата колона плетем само лицево и тя прилича на английски ластик. В опаковата колона плетем само опакова и тя е вариант на известната на всички ни пчелна пита. Схемата на тази плетка е от един ред и 6 бримки по 3 за всяка колона. Започваме. След двете крайни бримки в опаковата колона плетем последния начин. Имаме 3 бримки. Сваляме една с наметка, изплитаме 2 опаково заедно, сваляме една с наметка. В лицевата колона изплитаме 2 лицево заедно, сваляме една с наметка, 2 заедно. Сваляме с наметка, опакова. Сваляме с наметка, лицева, сваляме с наметка, лицева. Сваляме с наметка, опакова. Сваляме с наметка, лицева, сваляме с наметка, лицева. И това е всичко. От другата страна плетем по същия начин. След 2 крайни бримки имаме опакова колона. В опаковата колона сваляме с наметка, 2 опаково, сваляме с наметка. В лицевата колона лицево, сваляме с наметка, лицево. Редуват се свалени бримки и изплетени. Свалените се свалят по един и същи начин, а изплетените се изплитат лицево или опаково, в зависимост от това в коя колона се намират. В лицевата колона изплитаме лицево. И така плетем през цялото време. В заключение, тази двустранна, интересна, еластична и много лесна плетка е идеална и за зимата, и за лятото, за шалове, жилетки, наметки, пуловери и летни блузки. Горещо ви я препоръчвам. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!